Още веднъж, добре дошли. В случая на стадиона в Дрявна. Добре дошли от името на нашата агенция. Ние сме местна туристическа агенция, която всъщност не се занимава с тимбилдинг като първостепенна задача, но много от нашите гости харесват нашите активности, които са сред природата, често свързани с историята и културата на Трявна, Газово и Балкана, и за тимбилдинг активности. Така че добре дошли на едно такова мероприятие днес и само каза да се разпределите по отбори. Аз ще добавя, че в дадени моменти ще бъде редно лекичко и да се отдалечавате едни от други, а само да видите горе-долу как изглежда, като най-груб вид. Това е карта за ориентиране. Съвсем специална, професионална карта за ориентиране, на която е много важно да съобразите какъв е терена на място и да погледнете легендата. Аз ще ви обърна внимание само на гъстота. Колкото по-светла е тя, толкова по-проходима е. Ако видите тъмно-зелено, също така няма да я заобикаляте. И изходите към легендата имате знак за скала. А там какво правим всъщност? Но има ли обозначено място? На кръгово? Не, там като стигнем точка, има ли знак или нещо? За всеки случай. Имате и компаса. Реално в града виждате, че има твърде много обекти. Ако мислите, че можете да се оправите. Това е старата част. Там където обядах. Точно. Тя не е много голяма. А заданието? За момента всъщност това е основното, което искаме да видите на картите и същевременно да забележите, че сме обозначили точки с цифри, които вие ще трябва да намирате. Последователно или не е задължително. Намирайте винаги най-краткия път. Освен ако не, на този перфоратор има номерче и на фенера има номерче. На картата точката също е означена със съответното номерче. Търсите съвпадението. Съответно, бързичко преминах през цялото трасе и надупчих навсякъде. Нещо подобно ще представлявате вашите картончета с дупки по тях и с някакви един друг тип. И то ще ви прочета на глас какво представлява ключ номер 1. Слушайте и действайте. Отборно. Ключ номер 1 казва: добре дошли в Трявна. Добре дошли. Описание как да стигнете до този ключ ще откриете в блога на един от двата сайта, отбелязани по-долу. Значи Косана BG, travel-plus.net, фасада на площадче. Това знаете ли къде е? Това е в началото. Аз ги намерих, те са белязани някакви Там къде се намира? Е точно там. И то ще да карате едновременно. Надали Татяна Дончева ще държим. Номер 1 ще тръгва и номер 1 ще завърши.
Добър ден. Бат Саш, какво търсите ви, бе? Север е по-скоро на там. Нагоре? Да. Тя не е ли тук долу? Дай карта. Така кажете, бе, хора. Катери не трябва да търсим. Не, търсим само Добре, давайте нататък. Катери не искаме, искаме от 1 до 14. Добре, айде на усмих. Здравейте, ние сме шампиони. Да, Да, с капитан ни водих на обърнахме улицата, долната е. долното е. Славе? Ключ 3, кое беше бързо казвай? Да. И на другите дайте. Ето, давай. Това се бе едно според тебе, къде? Надолу и въвясно. Чакай да видим. Еви молив. Дай, чакай. Ето го моста, значи пресичаме от тук и до там. Точно така. Къде е Б2? Дай да си намерим Б4. Къде беше? Б14. Що Б14? Никъде сме. Я го намери 14. Няма. А, да, бе. Разбрали? Да.
сърцето е отворено и недовършено, защото ние сме готови да приемем и нови продукти, и нови колеги. И нови предизвикателства. И нови предизвикателства. Примерно тези в утрешния ден. И за бъдеще. И с всички колеги заедно да бъдем едно. На четвърто място, също както и номера на отбора, се класира отбор номер 4. На трето място и на стълбичката е отбор номер 1. Браво на тях! Да, без повече объртане. На първо място, в днешния ден, мое дясно, виждам представители на този отбор. По-скоро вие си я държите, а после може да... Ти си в отбор. Ина? Отбор. Ина? Дай вече сме на... Аз ще правя разлика между двете, но на мен според мен е работа. Кое? Това...
Това вече, нали, няма да го свърши. Обаче не може да сети, че може да живее и така в гората. Някой му каза. Съдържание на желязо. Аз по телефона много хубава гледка, бе. Наистина? Зато когато замириса малко. Това място си мисля, че е готино, защото виж колко голямо. Там. Икон. А по тази поляна търкалят какви печала. Габровски шоколад. Това е фестивът от сини сливи. В оригиналния си вариант именно караджейките са били предпочитаният сорт сливи, от който се е правил. Те са една идея по-ароматни от всички модерни сливи, нека да го кажем така, пък ако са много добре озрели, са ужасно ароматни. Почти никой не ги гледа, защото рандеманът, т.е. добивът е твърде нисък. Но са сини сливи, нали? Сини сливи, да, сини сливи. И идеята на пестила всъщност няма общо с пестене на пари. Мисля, че габровци чрез пестила са спестявали нещо. Но идеята на пестила всъщност е запазване на суровината, на сините сливи. Реално това е изсушаване. Ще ви разкажа по-късно, ще имаме удачен повод, какво точно се случва. Но реално това е изсушаване и по този начин консервиране. Разбирате ли, без добавяне на захар обаче, само с естествената плодова захар на сините сливи. Габровски шоколад може би шековито, но така се е разпространил като нарицателно. Не знам, на мен ми се случи да бъда в Кюстендил, вие знаете, там имат много овощни насъждения, но и там правят, обаче са го кръстили и там габровски шоколад. Може би защото тук измисляме рецепт. Да. Това е причината. Така че ще си поговорим и за това нещо. Мисля, че вие от кулинарна гледна точка ще бъдете заинтриговани някъде. Габровски шоколад ли е? Не е случайно. Водичка, ако искате, да ви предлагаме водичка и пестил. Като моята препоръка е да не бързате да го дъвчите, да го ставите леки, да ви разпечели. Как също ще прави пестил. Ако примерно се прави от караджейките, берат се много добре озрели плодове. Това е първото и така важно условие. Тези озрелите плодове на бавен огън
се така затоплят, разбирайте, загряват, ама сериозно, за да се разпукат и реално за да се разтекат. Това нещо, тази пестилена става, в която са се разтекли, се излива в едно ситко, което се нарича дърмон. Нали така? В този дърмон реално отпадат постилки, отпада кожа, отпадат, нали, нещата, които след това, както се казва, няма да бъдат на правилното място в самия пестил. След това нещо продължава да се вари цялото, да се бърка с една голяма пестилена лъжица. Нали, тези пестилени, дали те не са малко, тя може да се направи в малка тава, естествено. В случая говорим за малко по-големи размери на производството. Започнахме с карта, действието на компаса, за какво може да ни помогне той за тези обяснения. И в случая, ето, че имате една карта. Да, предлагам ви, а вие вече ще решите на база на задачите, които ще получите, най-внимателните да решат най-много въпроси, защото има разлики в броя на въпросите. Вие сте разделени на 3 екипа, казвам, получавате 3. Здравейте, шампиони!